хора не ми харесаха предишното видео, защото казваха, че това било сатира клипче. И под коментарите можете да намерите много коментари, къде се завърза какъв ли не хейт, как аз съм нямал друга работа освен да хейтвам, как било това новата мания, където трябвало да не харесваш останалите неща на хората и така нататък. Обаче работата е, че тия хора разбраха последното видео по много грешен начин. Искам да се извиня, че това не е нищо специално, просто нямам такова оборудване, че да правя влогове. Искам да отговоря на коментарите и да ви обясня какво всъщност беше предишното видео. Аз този човек не съм го хейтил. Второто, което искам да кажа е, че вие просто отидахте и вие му наспамихте канала с глупости. Постоянно в коментарите му имаше: кой ви доведе тук? Бусайде ли беше? О да, Бусайде беше, точно така. Стана отвратително, нямам идея защо. Отидете и казахте на човека да се самоубие, да се хвърли от 10-ти етаж. Това, което всъщност можехте да направите, е да идете в канала му и да кажеш: пич, пенето не струваш, затова намери нещо друго, което може да правиш. Сигурен съм, че има и други сфери, в които си добър. Аз се опитах да направя това. Аз не съм му казал да се хвърля от 10-ти етаж. Така че това е грешка. Якото е, че имаше хора, които наистина не осъзнаха. После той ми писава във Facebook как аз съм бил виновен, че това видео станало популярно. И преди аз да направя клип, че него той е имало на това видео под 100 гледания, което отново може да видите, че не е така. Дори в моят клип, преди да го кача, може да видите как на това видео този приятел има 800 гледания на това клипче. Обаче, разбира се, аз съм виновен, че той е станало популярно, защото кой друг ще обвиним. И отдолу съответно, както винаги, защото това вече с години продължава, имаше хора, които ми пишат: Ога, виж си прическата, пич, ти си хипер слаб, нямаш абсолютно никаква телесна маса, много слаб, не струваш, прическата ти е хипер гей, ти си гей педерас, ти си всичко, ти си пълния гей. Хората постоянно ми говорят какъв гей съм бил, какъв едал съм бил, как съм бил женчо. Не съм с гола глава, както може видите. Това кара хората, разбира се, да оставят коментари под: гей, я иди скри някъде или направи ти клип как пееш. Пич, аз няма да направя клип как пея, защото аз не мога да пея. И затова няма да направя клип как пея. Главно в това видео точно за това искам да говорим, тъй като получавам толкова много хейт, че съм бил гей, педал и така нататък. Така че не съм, аз съм си хетеросексуален. Дори да бях гей, абсолютно не виждам каква е причината да се хейти по такъв начин. Представете си някакъв ютубър, а това в чужбина го има много често, който е гей или каквото и да е било там някакси различна сексуална ориентация. Представете си той да получаваш такъв хейт. Не, окей, там е прият за гей и така нататък, прави си клиповете човека. Никой не го мрази, защото хората, които го мразят, не му гледат клиповете, те просто го оставят на страна. Така че аз съм напълно окей с това вие да ме мразите. Но просто е малумно във всеки мой клип да оставяте хейтерски коментари, които са едни и същи, които вие просто копирате и поставяте. Разбрах, че ме мислите за гей и разбрах, че ме мислите за бедал. Обаче не съм. Особено на този пич Fireboy. Сигурно наспами 10 000 коментара как аз не съм струвал, как не съм си заслужавал внатите и как всички видеа, които съм правил, са били нещастни, гадни и съм бил гей. Обаче след това аз му влезнах в канала да видя какво представлява този човек. Видях отдолу, че той е хейти, обаче се е абонирал за мене. Ако ти мразиш някой и не искаш да го гледаш и не искаш да ти изкача случайно на стената, защото беше написал коментар, че моето видео му изскочило случайно е така в YouTube, тогава защо си се абонирал за мен? Видеото не е изскочило случайно. Гледал преди мои видеа, абонирал си се и после казваш, че видеото ти изскочило случайно и ти случайно си го цъкнал, човек. Така че, не съм гей, ще продължава да си правя каквото искам и за мен по-важно е да изкажа моето мнение, а не да изкажа това, което вие искате да видите. Защото в предишното видео можеше да кажа: добре, вижте такъв канал на Яри, какво си не мое пейни, отидете го хейтвайте, продължавай да си качваш, нали, клип, свободна държава, обаче не го направих, защото аз не мисля така. И не виждам логиката да ви лъжа. Също някакви ме бяха обвинили, че правят такива клипове, за да дават повече гледания, съответно да взимам повече пари. Иронията обаче от всичко е, че аз до сега през тия 3 години не съм правил нито едно ревю на сървър. Единственото ревю на сървър, което съм направил, беше когато Петър и Течо пуснаха сървър. Те дори ми платиха за това нещо. Бил съм печелил милиони и тем подобни глупости. Това отново не е така. Ето вижте колко пари правя на месец. Другото, което ще кажете, че аз бивам спонсориран от някой друг и правя клиповете за еди, какво си, за еди, що си. Обаче иронията е, че абсолютно никой не ме спонсорира и правя като цяло видеята за забавление, защото ми хареса. И защо да не кажа това, което мисля, след като абсолютно никой не ме задължава да кажа това, което някой друг иска? Тук стана голяма глупация. Правя клиповете, защото искам да изкажа моето мнение, защото има хора, които ме гледат и ще чуят моето мнение, няма да си го приказвам, просто е така. Това, че не съм гола глава, не ме прави гей, не ме прави педал. Нямам идея как стигате до тия изводи, обаче хората, които стигат до тях, чудесна лайка, придържайте се към нея. И окей, дами и господа, ще се видим скоро.